За направата на домашно сирене сме използвали 4 литра мляко прясно, което е топло и току-що издоено. Пресича се, подсирва се с мая на 4 литра мляко, една супена лъжица мая за сирене. Завива се, престоява на топличко. Един час, след което вече придобива този вид. Нарязва се с нож и отгоре вече излиза цвика, който е от сиренето. Сега вече е дошло технологичното време сиренето да се прецеди през марля, за да се отдели от цвика. Домашното краве сирене. Гордостта на всяка българска трапеза. Него ще го приготвим също от 4 литра прясно мляко и 20 капки мая за сирене. Температурата на млякото, когато се подсирва с мая, трябва да е телесна. Ако е изстинало, подгрява се до 40 градуса. В чаша с мляко се отмерват 20 капки, по 5 капки на литър мляко, мая за сирене и се разбърква. Сипва се в тенджерата с млякото и се бърка с голяма лъжица няколко минути. Завива се с нещо, за да се запази температурата. Оставя се настрани за 1-2 часа на температура между 20 и 30 градуса. Ще се образува бяла плътна маса и ще се отдели прозрачна течност, която се нарича суроватка или цвик. Течността се излива в тенджерата, а сиренето се нарязва с нож и се оставя още час, за да освободи още течност. След това отива в цедилката. Цедилката е тензух, ушит като торбичка. Изливаме сиренето и я закачваме, за да се отцеди още от водата му за около час. В голяма тава се поставя метална мрежеста форма и съдържанието от цедилката се изсипва в нея. Отгоре се притиска с нещо тежко, което да доизцеди сиренето. И да стане по-хубава бучката. След като стои около 1-2 часа, нарязва се и се поставя в чиния, дъното на която е покрито с морска сол. Отгоре също се наръсва морска сол и се слага в хладилника за 1 ден. Сиренето попива необходимата му сол. За да се запази свежестта при съхранение, е добре да се покрие с вода или суроватка.